Между другото, времето е слънчево, изключително хубаво и прекрасно, ято си има небе, ево как е небето. Тук не има някой облаче, невероятно време и нещо друго, за да ми привличам вниманието. Там облаци, нормално се виждат облаците, обаче е са луната. И аз гледам сега през телефона, няма как, как тя буклука не ще и да фокусира даже. Се размаза образа да го иба. Е, сега отгоре луната се вижда. И е малко преди 5 часа трябва да е. Сега ще погледна на другия телефон. Се вижда луната. Аз гледам и мигам на парцеля. Викаме баси мамата. Тук трябва да се включи някой. Астролог. Който разбира от тия дейности. Какво се случва, че по това време към 5 часа луната се вижда? А така, дай му бега. Много странни неща. Тя наче не се е виждала и преди това, Рема. Днеска реших да ми направи впечатление. Хайде така се изкажа.